Здравейте хора, вие сте с марката The Best Начви. Също на мултиплеер на SAS 4. Направим матч. Точно. Ето тук. Looking for players. Добре ще играем на Survivor. Отдавна не съм играл на Survivor. Ето. Survivor. Спичове, повярвайте ми, е доста по-лесно. Също ще играем с един приятел. Не се сещам как се казва, но майче е Guest. Guest 991 400 майче. Но ето. Само пичовете да се вкарат. Ето. Да, Guest. Че е дука, ето зомбитите. Зомбитите, които ще подкрепим, имам право да поставя. Ходим връчите да спасим хората. И това не са пари. И ние можем да ги вземем. Така е към 275 пачки. Ето на мене, нали? Надявам се добре да ме виждате. Слаба пушка съм. Някой хвърля такива работи. Доста е добре. Защо всички ме натакват, бе? Трябва да се видим, приятел. Как това влезна вътре? Това не е зомби. Да. Ясно. Къде са зомби? Там не те нашите ги трепят. На пачка. И ето. Кинсте, пазите хората, ясно ще ви го отрепя, бе. Да се пикне, чакат много то. Айде, Марио. Айде, мачка. Как скараха на кръче? Стреляй, да, дупка, мадапака. Стрелба до дупка. Това. What the fuck? Ох. Вижте как тъмни зомби, бе. Ох. Ще някакви две зомби. Това са бъгни. What? What the fuck? Ако чика. What the fuck, хора? Видяхте ли го това? Help, help. Help. I need help. Амброс. What the fuck, вижте ми тъпите пушки колко са слаби. Какво слаби, човек? Какво става, бе, брат? Всички ме атакват. Даш? Какво стана, бе, брат? Къде са моите? Брат, аз тук се труди по 1000. Къде са, брат? Гей, пак тук е някакви зомбите. Виж само мен атака. Чакай, не влизаш там. What the fuck? Виж. Аз да стрелям отдалеч, па не ме интересува. Си мрят, аз ще стоя на еляка. Си играя. Ще ме гледам да бе. Тук виж го зомбито как ме ръцата, което само оставил. Хората има нещо. Да гърмиме! What?
Клипа за малко, защото имам един малък проблем с моят пич, приятеля. Нещо си малко става. Добре, хора. В това така малко става много добър, брат. И той болтовър към мен идва. Пусти, брат. Ах! И откъде се взимат? Чакай да влезнем, не. Ах, ето, вижте. Само ни изкарва такова, брат. Тhank you, брат. Thank you. What? Така ти скочка. Go. Няма да ми пречи. Махай се кашки. Отдалеч ви килам, бе. Отдалеч ви килам, бе. Вие сте много слаби, бе. Айди, бе. Двата болтовъра към мен идват. Щастници ме пътят това. Защото обаче е актуализирания. Актуализиран. А то болтовър къв да е. Ще да ги заобикалям. Казах да ги заобикалям до всичко направя. Сейф фъс. Какво стана, бе? Те да ни отвориха, бе. Зомбите дали някакви хора. Какво стана, защо съм сам, бе? Къде са моите приятели, бе? Сигурно трябва да ида до бус. Да, не. Да, хората до бус трябва. Стана. What? Това е боса! Това бос много го мразя. Никой сега. Не интересува нас. Хора, вземете се вие с по-големи, а ще взема само с зомбите. Така става, много е. Това е най-честно. Айде да направим обратно. Маха се като зомби. Зомби. Виж го мога като някакъв бавно развиваш. Гледай как стреля. Маха си ти. До него да му хвърлям гранати. Вижте ми, те са много тъпи, бе. Те са много тъпи хора, бе. То, Велко. Аре, Велко. What? Избухна. Велко, какво правиш, бе, брат? Фърли. Той е толкова тъп, че не може да фърля гранати. Сега. Просто самото ще го убиме. Трябва да го това. Бамба. Браво, е пичове. Ето гранати. Изпичвай. Ето това ще изпичвай. Quest, ето Quest 91405 съм аз, а то е Quest 738339. Добре, надяваме се клипчето да е харесало, ако е така, дайте лайк на този клип, абонирайте се за канала ми
И за да може да продължавам да снимам клипове върху игрите, които ми казвате. И в момент само да си отворим кутиите. Дигнахме, левнахме се от 5 на 6. Да отворим кутиите. Имаме доста пушка. Може да я продадем, но не искам. Тук трябва ми пушки, пушки. Прехорят, тук имаме пушка, но пък ще я продам, защото тази пушка е доста по-сейл, ще направим. Тук ми трябва по-хубаво. Добре, ето вижте каква хубава пушка направо. Кип ще вземем. Последната стронгбокс е броня. Ще продадем, защото ми трябва броня. И ми хора, все пак да видим какво може да направим с нашите оръжия. Значи CMG имаме тук. CMG-то не съм видял как стреля точно. Но пък това ми е първи левел, това ми е първи левел. Ето това ще го сложим тук. И мисля да направим така. Ще сложим по няколко патронки. Ще стигнем до 7000. Още малко. Малко за една пушка. 5000 примерно. Запложих, че много добре. До 2000 ще направим малко и на попада на това. До 1000 на това оръжие. Да изменится. Ще правим така. Оп, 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 това е хора. Вот аз съм имал CMG, не съм го пробвал. Но нямам никакви патрони. 99 000. Ще съм някаква CMG тук. И гранатомет, но той не ми трябва. И добре скъс. Да подбърна малко бягането на моя, защото колко много съм го подобрявал и пак не става. На живота си съм подобрявал. Много друго. Марката 20 стигнах с момент. Но искам да видя как да си променя името на героя. Името на героя искам да си променя, но като че ли не става. Това не ме интересува нас. Мастерис, добър пистолет, снайпери, гранатомети, така. Да, с марката The Best Natchez и до следващото видео.